От повърхността. Разказ от Емил Левков. Централен мъжки затвор на Лос-Анджелис, Калифорния. Наистина мисля, че трябва да поговорим, господин Голдбърг. Искрено ви моля да помислите, преди отново да откажете да се срещнете с мен. Дълбоко заинтригувана съм от вашия случай и смятам, че имате какво да ми кажете. Уверявам ви, че ще представя обективно гледната ви точка пред читателите на нашия вестник. Надявам се да размислите и да поговорим за мотивите за нападението ви над професор Кнабел. Пишеше Оливия Блум във вече третото си писмо до излежаващия присъдата си затворник. Боже, не се ли отказваше тази журналистка? Сет Голдбърг знаеше, че нападението му над Рупърт Кнабел изглеждаше странно. В хода на водения срещу него процес, адвокатът му Сътън Атуот бе свършил страхотна работа, за да представи атаката му над учения като акт и извършван в момент на умопомрачение. Именно това бе отървало Сет от грозящата го доживотна присъда, като в крайна сметка той бе получил 20 години зад решетките с право на освобождаване след 15-та, в случай, че бъде намерен за подходящ за реинтегриране в обществото след нейното изтичане. Голдбърг нямаше никакво намерение да разговаря с проклетата журналистка. Тя, разбира се, не знаеше това, но от подобен разговор той можеше единствено да загуби. Този разказ е част от компилацията "Злините идват по три" на Емил Левков. Приятно четене!